Ние сме донесли 230 дръвчета медоносни акации. Това са само част от тях, с които искаме да дарим. През изминалия 4-годишен период сектора на пчеларството беше подпомогнат с почти 2 милиона лева, но за следващия програмен период се предвиждат наистина значителни инвестиции в сектора, 22 милиона и половина, като половината от парите ще бъдат от националния бюджет, а другата ще бъдат от Европейския фонд за гарантиране на земеделието. Това е един изключително важен сектор. Днес сме тук с кандидатите за народни представители от листата на политическа партия ГЕРБ да посетим пчеломания, да направим това дарение и да съобщим тази новина.